този час, защото нали спря малко видеото. И да, хора, ето тук сега малко пак аз съм в Окей. Между другото, хора, може да се абонирате, ако трябва да вървим и така залепени. Има лайки, нали? Може да си купя тук всичко, хора. Банана, 11 умря. Колко жалко. Хора, след малко може да спирам видеото. Само заради едни много тъпи неща. Хора, виж сега просто искам да съм направил нали, голямо видео, защото това ще ми е първото голямо. Съжалявам, хора, че мръднаха екрана малко, но просто аз съм на геймърски стол и няма как. Хора, гледайте. О, тук съм следните. Това е най-добрата част. Аз тук направо ги правих като про. Само това забавяне тук. Гледайте сега. Туп. Това беше като нещо. Ама хора, хубавото е, че поне умря, защото вижте хора. Хора, от мен чао, да знаете. И да. От мен чао.